Абе, колега, ти вечер как спиш, бе? Много добре, братче, като бебето. Как така, като бебе? Ми е така, бро. Събуждам се през 1 час и почвам да плача. Пускай, през 1 час его ставам от кривата и почвам да рева. Все едно съм се таковал. Ти вечер, малумник такъв, как спиш, бе? Като бебе е така. Разбираш? Като стана и започвам да плача. Седно, не съм те виждал никога и няма да те видя.